Аз не съм някой анонимен и, човек или много-много да държа на да съм анонимен. Но използвах Торнадо Кеш, за да мога да разделя моите адреси от реалния свят от тези, които са псевдоанонимни. И да по децентрализиран начин. И по този начин да не могат приятели, които ми знаят адресите, да ми следят коините. Част от моите USDC-та в момента вече са в блеклистата и имат стойност от 0. В зависимост от това точно как решат да се справят с тази ситуация, може да се окаже, че всичките ми активи ще бъдат изтрити. И то казва, че общо взето това, което се получава, е екс пост факто. Когато ти, когато някакъв закон влезе в сила и е нещо нелегално, което ти си направил в миналото, преди закона да влезе в сила. Съответно, може да окаже, че е неконституционно да кажа, че си свършил нещо нелегално, преди закона да бъде влязъл в сила. Ти не трябва да бъдеш наказван за нещо, което ти не си знаел, че се смята за нелегално. Надявам се поне хора като тебе да успеят да бъдат примахнати техните адреси от листата.